За нещата трябва да се говори открито. Както за хубавите, така и за лошите. Важно е да се поема отговорност. Хората и институциите да си понасят последствията. Както обикновените граждани, така и богатите, властните и известните знаменитости, корпорации или държави. Много хора избират да се самозаблуждават и да вярват в красива лъжа, отколкото да мислят критично и да видят грубата истина. А относно журналистиката, това е да дадеш гласност на нещо, което ще разгневи или разстрои хората и ще накара някого да се чувства неудобно. Всичко друго е просто реклама, драги ми псевдожурналисти и светски репортери. И запомнете, ако институциите или медиите се опитват да забранят някаква книга, филм или музика, непременно идете и си я купете.